До каква степен образа на героя отговаря на образа в личния ви живот? Честно да ви кажа, всеки един актьор, според мен, трябва от части да дава нещо от себе си в конкретната роля, без значение каква е тя. В случая Алекс е момче, който има много големи амбиции в живота, успял е, влюбва се в персонажа на Йоана и всичко, което се случва около този човек, малко или много, съм и аз такъв живот, защото аз също, примерно, искам да успявам в актьорското, също искам по някакъв начин да имам хубава приятелка, т.е. Алекс е един вид проекция на мен самия. Мрекато за финал, какво ще пожелаете на целия екип зад филма Връзкология? Ще пожелая първо на Ивайло Спасов да не спира да прави филми. Ако той реши, че наистина това е за него, че той е човек, който ще прави всяка година примерно по един филм, тъй като, както знаем, в България доста трудно може човек да направи филм, освен, ако няма много връзки или някакъв огромен гръб за себе си. И общо взето, не знам дали се разбрам, но това ми е пожеланието, да не спира, да дерзае, да прави филми на Йоана, да е живо и здраво детето с Миро, да се обичат много и така всички общо взето да са супер щастливи, да правят това, което обичат и да се развиват.